супермен, хрупкам пръчки всеки ден. Зайо, Байо се наричат, всички много ги обичат. Аз съм заек супермен, хрупкам пръчки всеки ден. Те любима вкусна радост са за мен. Зайо, Байо супермен, пръв приятел е за мен. Дава сили в играта, носи радост на децата. Зайо, Байо супермен, чудна радост е за мен. С него слънце става всеки ден. Даже страшничкият вълчо и хитрата лисана за мене те отдавна не мечтаят. Хрупкат пръчиците вкусни, чудни Зайо, Байо, а с мене вече само си играят. Зайо, Байо супермен, пръв приятел е за мен. Дава сили в играта, носи радост на децата. Зайо, Байо супермен, чудна радост е за мен. Деца ще попитате кой е. Алеко, алеко, алеко. Деца ще попитате кой е. Алеко, алеко, алеко. В иглите на светлите пътеки, там изокарат световете леко. Леко, светът ти за сърдече. Леко, аз зная ти си вече. Имам честа да ви приветствам с добре дошли на 35-я годишен юбилей на 10-то основно училище Алеко Константинов. Един от 7-те древногръцки мъдреци, Соломон, е казал, че тайната на вечната младост е да се учи всеки ден нещо ново. Вече 35 години 10-то училище Алеко Константинов отваря врати, за да научи на нещо ново своите ученици. Училището ни е на възраст достойна за уважение, защото от 1982 година, когато за първи път отваря врати, та до днес, то се утвърждава като образователна институция, която се гордее с постиженията на своите ученици и с професионализма на своите учители. Stand up! Everybody please stand up! La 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 la. You put your backside in, you put your backside out, you put your backside in, and you shake, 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 shake. You do that hokey pokey and be quiet. Everybody please be quiet. Слушава всяка горделивост зад металовни врати, за да ни забързва обичта.
вече. Да оставим тук децата да пеят, танцуват и мечтаят. Да, така е. Време е да си вървим. Но преди това да си взема с Богом с моята публика и моите алековци. С Богом снисходителна публика. Па прощавай, ако нещо не ти е харесало. Аз нямах намерение да пиша, но ето, дяволски хора, погаделичкаха, нямаше какво да се направи. Поимах си аз да ви я харесам. С Богом. Празникът, като всеки празник, приключи. За вашето добро настроение се погрижиха представителни групи ученици от първи А клас с класен ръководител госпожа Любка Димитрова. Първи Д клас Аделина Йорданова. Втори В клас Аделина Теофилова. Трети А клас госпожа Надежда Василева и хореограф на танца Милена Видинова. Трети Б клас хореограф Габриела Руменова, учител по английски език. Участниците в групата Master of the Dance, втори и трети клас с художествен ръководител Мартина Василева, трети и четвърти клас художествен ръководител Олег Огнянов. Индивидуалните изпълнения на Лора Панчева, втори А клас, Бетина Борисова, втори Б клас, Красимир Булганин, четвърти Б клас, Мария Асенова, шести А клас, Виктория Иванова, пети Б клас, Теодора Стоянова, шести Б клас, Андрея Георгиева, седми А клас, Виктория Венева, Лилия Павлова и Олег Олегов, седми Б клас. В ролята на Алеко Теодор Петров, ученик от 6 А клас. В ролята на Байганьо Павлин Петров, ученик от 6 Б клас. И моля вашите аплодисменти за най-малките. Подготвителна група при 10-то основно училище с ръководител Гергана Манолова и хореограф на танца Стела Сотирова. Вокална група Арлекино при 10-то основно училище с художествен ръководител госпожа Стела Сотирова. Чавдар Атанасов, втори Б клас Боряна Петрова, трети Б клас